Crash. Хвърля кука отстрани. Да. Да, ние ще тос, но като си направиш дъхта с капучи, ще стане работа. Е, не на един път. Аз спортувам само. Само спортувам. Аз игра по някакъв истин. Като бях млад, аз бях в разни отбори и такива неща. Ама вече кога бях, ти я тренирах това. Това си тренирал това. Аз също тренирам. Преди играх и спечелихме с един приятел. Да се печели, ама не е чак толкова задължително. Важното е като... Ама загубиш ми! Важното е като загубиш, да искаш да... Ама наистинска, наистински важно, да само ти дал пари. Да, супер. Странно да се страш. Ако станеш много добър, да. Обаче конкуренцията е голяма.
пораснеш малко, вече имаш сила. Вече имаш сила да хвърляш както трябва. Аз сега нямам сила, примерно. Трябва да тройка, не? Няма да е сила. Може да топаш седна. Когато от тебе го беше, а? Не, не. Няма да играем близко. Ще правим нарушение на малко. Аз е много притаквам. А пък бебето топ е единството там. Да, да, хвърля бабишката. Така, той е тъй, защото не могат да нямат сила толкова. Аз на една площадка тренирах, там има такова за тренировки. Там има за... Отношни... А, да, хвърля. Хайде сам. Три. Хубаво е хората да правят някакъв по-със спортуа. И ето ще. Ето е примерно като в училището да има едно кофче. Да се тръгне едно. Так се повърдя. Кстати, ей, жени. Ай, хвърли това. Ето е много. Много, ама. Я тя съм. Тежичка ти е топката, а? Виж от марата. Къде те искам? Ами, аз гледам да хвърлям даже по-отзад, за да се тренирам гръдните мускули. Значи, разтягам предните мускули и задните мускули. Някакъв път да не вкарвам. Ей, те е по-мо да претакваме един когато е те и... А, те подаваш отзад? Аз не знам. Герко направих, нищо не знам. И като някой е те има долни отпреде, е така, така, претаквам го, така, той е отзад мене и... Не карам и... Аз добавям. Добавям. Добавям, добавям. Ако топаш, хубаво да топаш по-низко. Ако топаш много високо, мога да се открадна в топа. И ти я подадеш, за предмен има някой и аз и те го прескачам. И някой е пред мен най-голем. И ете минавам около него и вкарам. За обикараш да дам. Пред мене няма никой след тъде и пътите. Сега да кажа вкарни. И тя някой има пред мене. Аз го прецакам и ти и той пида. И ти си пред мене уняваш. Завка. Научи да гледаш? Да. Я запру. Давай. Ей.